Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. 577 са новите случаи на коронавируса в страната за последното денонощие. 40% от направените 1424 PCR теста са положителни. Излекуваните са 1573. Хоспитализирани са 7000 пациенти. 516 се намират в интензивни отделения. Починалите са 68. Оспорвани резултати на либерали и социал-демократи след парламентарните избори в Румъния. Министър-председателя Лудовик Орбан обяви победа и вероятно ще бъде натоварен от президента Клаус Йоханис да състави правителство. Някои екзит-пол проучвания обаче показват, че неговата национално-либерална партия леко изостава от социал-демократическата партия. Според други анкети, управляващите получават 32% подкрепа, а опозицията 28%. Първите официални резултати трябва да бъдат публикувани днес. Въпреки недоволството от отговора на пандемията, Лудовик Орбан получи подкрепа, като обеща да модернизира страната и да поддържа проевропейски път. Тези избори преминаха при ниска избирателна активност от около 33%. Джо Байден планира да номинира главния прокурор на Калифорния Хавиер Бесера за министър на здравеопазването. Изборът на 62-годишния бивш конгресмен е изненада, пише вестник Нью Йорк Таймс, който първи съобщи новината. Според вестника, щабът на демократа се надява Бесера да оглави Министерството на правосъдието в бъдещата администрация. От 2017 година той е главен прокурор на Калифорния, заменяйки Камала Харис, която беше избрана за вице-президент на Съединените щати. Хавиер Бесера стана първият испаноговорящ американец на този пост. Завършваме с информация за някои от ограниченията по пътищата у нас. Движението по магистрала Тракия от 197 до 200 км в посока Бургас е ограничено поради ремонт и е пренасочено двупосочно в платното посока София. Карайте внимателно при 424-я км на магистрала Хемус посока столицата. Изгражда се рампа. Ограничението на скоростта е до 70 км в час. Още проверена информация може да откриете на сайта ни bnt.news.bg, в мобилното ни приложение. Разбира се, споделяме важното и в страницата на По света и у нас във Фейсбук. А какво ще бъде времето в началото на тази седмица, ще ни каже сега Влади Ковачев. Добро утро! Добро утро! Облачно и дъждовно ще бъде днес времето, с много силен вятър в североизточните райони и очакване за съществени валежи в югозападните. По-късно през деня и към вечерта дъждът ще преминава в сняг на места. Да чуем подробностите. Добро утро! Проливни валежи от дъжд и много силен вятър се очаква днес. Код жълто за значителни количества е обявен в югозападните райони от страната. Предупреждение от първа степен е в сила и в североизточната половина, но за много силен вятър с посока изток-североизток. След обяд валежите ще обхванат цялата страна. Максималните температури днес ще бъдат между 6 и 11 градуса. През нощта ще продължи да вали и на места в западната половина от страната дъждът ще премине в сняг. В планините ще бъде облачно, с валежи от дъжд над 2000 метра от сняг. В масивите от югозападна България количествата ще бъдат значителни. Ще духа умерен, временно силен южен вятър и при вечер и през нощта по проходите ще има условия за навявания. Не само у нас предупреждение за проливни валежи в сила днес в западните райони на Балканите, както в цяла Гърция, както и на Апенините. Причината – пореден средиземноморски циклон. С нахлуването на по-студен въздух от север-североизток в северната половина от Балканите, след обяд дъждът ще започне да преминава в сняг, ще продължат обилните валежи в района на Алпите. Слънчево, но студено ще бъде в Украина и Европейска Русия,
по-студен въздух от тези части на континента ще се пренася към Балканите, включително и към нашата страна. И през нощта също вторник в Западна и Северна България, както и в Предбалкана, дъждът ще се примесва с сняг. Във вторник ще продължи да вали само в Източна България, в североизточните райони дъждът временно ще преминава или ще се примесва с сняг. Предимно облачно ще се задържи и през следващите дни на места с валежи, но температурите ще се повишават, ще бъде по-топло от обичайното за декември. Това е прогнозата за времето, а сега продължаваме с Христина Христова.